Здравейте хора, ви отново сте Светослав.bg. Днешното видео ще ви представя 10 невероятни факта за Слави от The Clashers. Преди всичко не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да ударите по един лайк в подкрепа. А сега нека да започваме. Пълното име на Слави е Слави Николаев Панайотов, роден на 27 август 1986 година. Любимия град на Слави и както и родното му място е Пловдив. Между другото, Слави има 2 деца и жена му се казва Петя. Слави е най-известният ютубър в цяла България. Той има близо 1 милион и 500 абоната. Каналът му се казва The Clashers. Той се занимава официално с YouTube, въпреки че това е хоби, ама той го възприема като работа. Слави е завършил английската гимназия в Пловдив. Успеха на Слави е бил 4,89 за дипломата. Любимите му предмети в училище са били историята и физиката, което е много добре по принцип. Слави е бил много скаран с биологията и дори на единия срок, накрая оценката му е била 2, 2, 2, 3. И затова завършил с слаб 2. Приятели, забележете, втория срок се стегнал така малко и завършил с 2, 2, 2, но не 3, а 4. Божата обаче го заплашила, че ще има двойка за годината и затова му дала последен шанс. И то на тест, между другото, който ще бъде след 3 дена. Слави така се подготвил добре и със сигурност било доста добре, защото изкарал 4, а не двойка. Браво на Слави! 15 годишна възраст отива да студентства в чужбина. Завършва и хотелиерство и туризъм в Холандия през 2012 година, което е доста впечатляващо. Накрая са го изпратили на стаж в Тайланд. Ами, приятели, това беше всичко от мен. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка. А сега от мен, чао!